Този амфитеатър, пред който сме застанали, свидетел на толкова културни прояви, смятам, че трябва да продължи да се развива с още по-богата програма и темпо. Ти имаш опит в тази работа и смятам, че имаш и идеи даже в тази насока. Да, не просто отделни културни мероприятия. Идеята ми е за фестивален туризъм. Така в продължение на 20 дни. Може да бъде и в началото и в края на сезона. Може и по време на самия сезон да бъде. Просто ще го удължи. Да, ще го удължи. Някога тук е било казиното. Да, също място за веселие. Също място за веселие. А по-рано, аз като археолог да ти кажа, че тук е бил храма на Аполон, който е всъщност винаги е посредник между хората и културата. Тук значи имаме културни пластове. Разбира се. Имаме културни пластове насложени и трябва това място да бъде. Всички трябва да помислят. Аз имам една идея за удължаване на сезона чрез творчески школи. Ето това сега е мястото и времето на годината. Да дойдат хора, които искат да се учат да пишат, а самите и писатели, които ще преподават творческо писане, художници, хора със свободни професии. Да, и църквата Йоанна Литургетус, която спешно казва, че трябва да бъде защитена по някакъв. Тя е минала частична реставрация, това според мен не е достатъчно. Тя все пак не е действаща и трудно ще стане действаща, но може да бъде един от прекрасните паметници. Много от тези църкви са издигнати по времето на Иван Асен II, на Иван Александър. Това е периода 12-14 век. Смятам, че ние имаме призванието да опазваме това наследство. Ели също има своите виждания. Аз смятам, че тя ще ги приложи както в общината, така и в Равда, като стане кмет. Ние трябва това наследство да го пазим. Трябва да вкараме в училищата часове на открито. Именно тук. Трябва да се намерят възможности и за някакви инвестиции в дейности, които са за зимата. Имам опит и зимните празници в Несебър са просто прекрасни. Хората биха дошли за уикенд, през седмицата, на една наситена програма, която ще покаже красотата на града ни в други сезони. Нещата ще имат по-различно, по-сериозно, по-активно присъствие в културните афиши. Или аз те предлагам да се разходим и по уличките на Несебър. Аз съм намерил едно много трайно решение, така че хората да имат възможност да живеят комфортно в този град, но и същевременно паметниците и неговото богатство да бъдат много добре експонирани. Старата митрополия. Още едно прекрасно място, още една сцена за много качествени събития. На времето, на мястото на тази хубава базилика е имало античен храм на Дионис, който е бил архива на града. Най-вероятно са взимали решения. Димо, какви решения трябва да вземем с тебе ние тук? Качествен туризъм, привличане на качествени туристи, по ред начини, Ели каза някой от тях. И другото е за зимата поминък. Това може да бъде свързани с туризма. Намираме се под църквата Успение Богородично, откъдето на 15 август тръгва литийното шествие по случай празника на града. До тук стигат и указателните табели на духовния път. Направихме с Ели една кратка разходка в Стария град, този приказен град и в това приказно време. И си я приключихме с един от основните тук елементи на града и на градската крепостна стена. Това е портата. Останалата част от крепостните стени, за съжаление, са пропаднали в морето. Има възможност те да бъдат експонирани, реставрирани. Това ще бъде една от целите. Портата е връзката на града с света. Морето и крепостите ни го изолират, укрепват го, да не бъде завладян, а този провод пред нас, тази тясна шийка, свързва града с... Въобще Несебър е един мост между изтока и запада и би трябвало и така да бъде винаги, а ние ще се стремим това да бъде така и смятаме ли, че е постижимо. Да, този друг свят
голямата задача е той да бъде съхранен. Не просто така да си говорим, с написана стратегия за всяка точка в този град, за всеки изглед в този град, за всяко място, което е запазило старина и се налага да бъде социализирана тази старина. Работата за Стария град трябва да бъде огромна. Гласувайте за нас в бюлетина 25.